Това е платката за електрическа въдица, която предлагаме. Значи аз сега ще тествам тук, за да ви демонстрирам. Искам да отбележа предварително, че това акумулаторче тук е взело дало, а пък трапчето е просто едно тестово трапче, което въпреки всичко дава добри резултати. Но ние ги продаваме без трапче, тъй като трапчета са скъпи, но то лесно се заменя. Значи фирма, която предлага добри трапчета, това е Т. Петров, мисля, че беше в Стара Загора. Те и по интернет търгуват, имат много добри трапчета, значи по 10 ампера, по 5 ампера, около 23 лева се движат. Сега ще демонстрирам и после ще продължим да говорим. Ето, включвам тук. Значи напрежението. Включвам тук и уреда. Его той е занулен. Дали нули показва. Така. Сега, ето с този бутон, нали, натискаме и включваме въдицата, ще следим там екрана. Ето, виждате, дигна около 370 волта, което би трябвало с това трапче да са около 400 и нещо, но тъй като акумулатора е много слаб, ето пак ще го демонстрираме. В първия момент може да се получи един токов удар, тук няма да се получи, сега ще това потенциометърче, то служи за да сменим честотата. Ето сега ще сменя честотата и може би ще успеем в първи момент да получим токов удар от в смисъл напрежението да се стигне до около 1000 волта. То е само, че за пикове за момент. Както виждате, и веднага се слиза. Ето. Тъй като вече честотата е друга. Защо се сменя честотата с този потенциометър тук? Честотата се сменя просто за различните риби. Това си е вече въпрос на вкус за всеки един рибар. Различните риби при различни честота реагират. По-големите, по-малките, сега нататък, за това го правим както са направени и професионалните въдици, без много да ми е ясно защо трябва да се сменя честотата. Това, което искам да отбележа друго, моментът тук да откачим, много да се внимава с въдиците, защото ето виждате, при едно никакво трапче, при едно никакво, така да се каже, акумулатор, че вижте как е заредено. Направете си сметка, ако е по-мощно. Винаги след свършване на работа се чука кепчето в другия електрод, за да се знае, че са изпразнили тия кондензатори тук, защото се държат ток, който е опасен. Значи, пак да се върнем на платката и на това момент да изгъсваме до тук. Какво предлагаме ние? Ние предлагаме платка за въдица значи, от 75 до 150 вата. Което е една нормална въдица, така за ползване с диаметъра на ефективност за водата е някъде около 2 до 3 метра, 3 метра и половина такава в окръжност. Като тия 150 вата, те са така около 4 метра в окръжност действат във водата. При условие, че нали, вече е сменено трапчето. С това трапче работи някъде на около метър, метър и половина. Една окръжност или по-скоро една сфера във водата. И удобна за подмоли да се гази във водата, непременно с гумени бутуши, нали? И да се спазва техниката на безопасност. Ние значи, изпращаме с тази платка, с радиаторчето. Сега, ако се сложи по-мощен трап, естествено радиаторите ще се сменят. Трябва да си едни по-качествени радиатори, тъй като сега нищо не се е нагрело. По проста причина, че нали, малък ампераж. Но при по-голям ампераж почва нали, да се нагреват транзисторите. Транзисторите са бело 25-25. Мощни транзистори, хубави. И това е обсъдето, което имам да кажа. Значи ние продаваме, пак повтарям, само платката. От това се иска вече да се сложите в кутийка, да смените трапче. Също така, ако се пратят капаро, ние заявяваме трапчето и го монтираме, но само с трап купуваме само с пари на клиент. Останалото вече е нали, наша грижа. Работим с Екон, с всички куриери, които, ако не сте тук от нашия град. И не виждам какво друго мога да кажа. Ако имате въпроси, ще ги зададете на сайта, в скайпа, по
имейл и така нататък по GSM-а. Цената се движи от 75 до 120 до 130 лева заплатка, което е добре, тъй като една готова въдица струва от най-малко от 250 нагоре тръгват. Така че смятам, че предлагаме добро хоби китче, което върши работа в най-вече. Благодаря ви за внимание.